Защо никога не помним повечето си сънища? Всяка нощ сънуваме между 4 и 6 пъти, но само няколко минути след събуждане повечето сънища вече са изчезнали. Защо? По време на REM съня мозъкът е изключително активен, но областите, които помагат за запаметяването на нова информация, работят много по-слабо. Освен това, нивата на веществото норепинефрин, което участва в създаването на дълготрайни спомени, са много ниски. Затова повечето сънища никога не се прехвърлят в дългосрочната памет. Ако се събудиш точно по време на сън, шансът да го запомниш е много по-голям. Но ако продължиш да спиш, мозъкът бързо изтрива тези спомени, за да направи място за нова информация. Затова не е, че не сънуваме, а че просто забравяме почти всичко. Погледни отвъд очевидното.